По дяволите, защо? Това казих се почва с Хънтър талисмана, не с Хънтър мачете. Това не го схваща. Ами, защото дава мана реген за това. И по-това. Оу, не пинг. А да не ми пише. Брат, слабо е. След тая лиши. Кое е слабо бе, брат? Данчо говори несвързани работи. Ела бе, кълъв. А, да бе, верно бе. Мъкни. Цъкни з. В. Чакай. Аз няма чувам Марто, бате. От я кажи нещо. Казвам нещо. Добре си, бе. Брат, аз съм до устата ми е до телефона, как искаш да ме чуваш? Да знам. Иначе трета. Бум. Що дигаш трета, бе? Не му ли се дига трета, бе? Кю му се дига, аре изчезвай. Какво прави? Кюто те хилва, бе. Добре да за какво да го дигам като хилва? Защото то се максва и то се дига. То се макса ли, бе? Да. Защото ти дава... Ти трета ли максваш? Не помня. Добре, ще максвам кюр. Тихо, аз не помня как си играе този кръг. Тия какво направиха, бе? Как взеха фърстбул? Какво? Кога, бе? What? Нямам си на представа кога е било това, разбираш. Я дигам кюбът. Аз на Данчо казах ли му, че вече съм в плат? Да, той знае. Да, верно, казах. Умирай, бе, куче. Мамо. Трябва фарма. Мале, колко съм тъп! Лошо. Не бъди тъп тази игра. Вещицата, брат. И сега нямам заред бъфа и сега ще ме убие. Тя ти дава... Давай. Опа! Времето я пари. Не! Ганкнаха ма! С кой мастер играеш, бе? Играй с фейвър. А ти ще ми кажеш с кое си играе, бе? Кой бе, Данчо ли ти вика, бе? Да. За мастерито на Триндамер. Да. С това мастери се играе Триндамер. Това е лайф стилва на хит. А Триндамер играта му е хит. А не стаква демидж. Данчо. Тик-так. Не ми се карай, бе. Че почна да си вардвам, че... Изядох ганка. Ето. Браво, бе! Да, бе! Не, след тази ще играем още една.
Сериозно ли тия ги ганкнаха? Аз отидох, взех 3 кила и тя ми викат, не идва и бот. Ули, фак. Тия щеха да умрат като кучета, бат. Мамо! Тик-так, тигири-гирик-так. Тик-чак, 4-1. Тик-так. Абе, и то ли ми пингва саме, вижте колко кръв е, бе! Той даже се напълни, момчето. Омага, бе, бати Уорд бронзовете. Его, браво, бе! И пингва. Мяу, те в тъпия бронз. Бро. Денис вече в спайта, бе. СС. А, не. Вардва си, май. Не видях. Отиде на някъде. А, те... Какво ми става, бе? Ай го, бе. Ау, няма ми го варда. Що не кликнах, бе? Тик-так, тигири-рик-так. Уард не си има, уард там. Човек! Ти знаеш, че това, което го пише, ми излиза след 30 секунди. Падна ми шишето. Денис, не го пушвай, за да мога го ганкна. Абе, не... Ех, мама ти дева. Имам преди, че Ръмбъл си е варнал там. Знам, че си е варнал, бе, момче. Не знам какво съм губил при малко, но знам, че си е варнал. Много пъшвам, бе, човек. Еба ти кефа. Holy fuck! Какво стана? Аз няма да мога да излеза, че трябва да помогна на тате. Ти си този, който предложи излезаме, сега не може излезеш, човек. What the fuck? То ме уби. Лате, защо го дайвам, бе, лате? What? Абе, Вейна седеше на кулата, аз ги убих 2 в 1. Мани ги тия, мани ги тия, човек. Сега ще ги видя какви са.
СС между другото. Ако е, да. Силвър ли са, бе? Ай, да, само ти има бронз. Ох, що... Айде, нета, а не. Въх. Бате, отивам да им лърна червения, бе. О, го сбия това, ако го взима. Това ми взе моя педераса ще има. Аз нямам лард, бе, бате. Няма червен. Его Лисин. Йоп. Ръмбъл може да е между другото. Бе. Остете го. Бате, гост си... Добре. Дайте ръмбъл. Емут. Браво. Те. Tърът nie ma nic do 2 утра. Hero. I wanna be a hero. Кога стана 7-2, момче? Вчера. What? Денис, бързо с мен ела. Къде бе, човек? Нали си нареда? Докъде? Нали си нареда? И ядни и в разговора. Като свършим играта ще бъде. Так му и Дани ще ядна, защото той вика, че... Денис, за мене, моля. Да бе, добре. А го причакаме ли си? Его идва. Момче. Май, те прецакаха тебе, бе. Ома, гъбе! Майка ти дева, бутука нещастен. Чао. Бегай, бе. Тя няма да ме убият. Те убият. Няма ме убият. Те убият. Убиха ме. Ама и аз го убих. Уърд. Къде си, бе? Нещастнико. Майката ще чева. Не ми села за Хералда. Аз съм мъртъв, бе, момче. Сака те родиш. Не съм пипнал кулата, човек. Ще го вземем ли? Да, за мен е. Да, ма ще ни попречат.
Ли. Или. Брат, аре пи го, бе. Бия го, бе. Ама, в окото. Еми, не, опитвам се. Бегай! Бегай. То това е супер бъгъл човек. Аз го бия отзад, то пак не му стакова в окото. Уж му е отзад, бат. Но то само като се отвори може да го бие. Е, даде. Е, Ма се. така като мърдаме и не може. Той като се завърти. Са, Лисина пак ще ме убие. А, не. О, най-сетне ще видя Ред Бъф, може би. Видях Ред Бъф. Ден с Лисина идва. Тако мислех да го давам, човек. Дани няма да говори. Ко? Защо лефна? 4-3 беше, какво? Защото е шибан бронз за това. Добре, човек, за какво и писа? Не трябваше нищо да си пишете. Та кула не искам да съществува, човек. Добре, добре. Къде ще ходи, бе, ти ко си мислиш? Аз ще... да бекна, ли? Ще бекна. Ай. Добре, че нямаше отзад. Пази ме. Кой да те паза? Ела гънкни. Басоко. Сериозно ли ще... Откъде се взима този тъп герой, бе, бе? Глей, на АФК ми се прави. Какво ще ме дайвате ли, а? Бум.
2 от 6, брат. Кой бе? Нашия. Я го ли си на къде е? Ева за Инфернал. О, как се наби. Леси. Тук съм. Покажи му се. Казах му се. Идва. О, и трима са. Ей, Момче, казих си, играл ли си? аса? What? Какво правиш тука, бе, Ръмбъл? Маля, няма ти да ми буташ това такова, разбираш ли? Я, Ръмбъл. Аз да умря. Кой дава сарендър, Мате, бе? вие луди ли сте, бе? Не. Добре, кога ще изчистя? Това не мога да чуя. Бота, what the fuck? Леле, то Саймънс, да не умреш. Кофите! Бам. О, вау. Пиро, бе, чете в мизерния Езрел, даже го игнах това дева, бронза нещастен. Аре, бе, брат, какво не се рекова. Браум ли е АФК, бе, брат? Да. Шибаняци. Бегай, бе, теба, мама ти дева чорала. О, то е пътник.
Трима са по петите му. Чао. What? What? Ой, да се го отна! Лисина. Ле. Погледни какви са, бате. И са взели 25 кила, разбираш ли? What? Бате, уарнах си, погледнах, нямаше никой, буквално му скочих и вече бяха до мене. Какво по дяволите? Да, то лисин колко е слаб момченце. Ма и той Езрел е слаб, бая. Какво прави то Ръмбъл, бе, бате, бе? Ръмбъл беше 2-6. Денис, хой на мид бързо. Аре, раждай се, бе, путка мръсна. Бате. Денис инфернала. Топа ми. Ръмбъл с Омен за втори айтъм ще ни бие, бате. ОМГ. Как ще Его, ни его. бие? What? Ръмбъл. В! Аз няма да мра тия. Какъв е то рейндж, бе, бате? За втори път ме убивате така, тия тримата ми идват едно в едно. 3 в 1. Бате. То реканекнал, бате. Кой бе, Езрел ли бе? Аз си еби майка. Бате, кой дава сарендър, аз не мога да свикна с това, бате. Тият прости ли са, ама умни ли са? Бате, шибаните поляци. Дани, Йомо или Хидра, бе, брат? Какво да му взема? Дани май не гледа в момента. Не знам. Ти лут ли си, бе, бате? Какво е някой писа? Компилация XD.
се. Идвам. Е, така се ми влизат, бат. Много на малко. Бейте сериал. Хидра, след това Йомо и Дъск. Чуле? Абе, брат, аз съм... Виж ми билда, бе. Покажи. Цъкни му тап. Ай, цъкнал съм. Аз заради това. Мала съм го взел заради това, бат. Вейгара. Какво? Какво се опитваш да направиш, бе, Лукас? Мамо. Денис, гледаш ли са? Ева! Бейп и Сио. Бапе. Бейп. Не, ли. Не, ли син. Бат, ти се баш с мене. Бат, аз съм 18 лева. Значи Хидра продай Ботуша и си купи Йомо. Сега събирам Йомо, бе. Хидра не ми трябва. Черпя всички машини. Поне Хидра, аз имам достатъчно армор фен. Хидрата ми е безполезна. Имам кливар, имам мал, имам и Йомо, бат. Ако ми е Хидра. Ах, че мръсница, явно обичаш тази игра. Теги, само да ги видя. Тези страшни очи. О, толкова ми бутне кулата, няма да си го проста, човек. Ти кога няма буташ, моето момче? Чаша пиеш сега. Обичаш тази игра. Абе, дали ще убия Ръмбъла? Или пак ще ми скочат 4 в едно? Или си не е мъртъв, така че. Бе, не ми трябва ултимейт за това колата. Ко правите, бе, хора? Гъга изи, казик скери. 22-8, бат. Аз не знам ти как винаги си такива статуса, човек. И имам 200 фарм. Това бата ще го тупна един път, ще припадне.
Тихо, това беше един път. Туп. А сега... Тук, ама беше един път. Yes! Мъни, животът е пари, мъни. Вече разбирам защо никой не ти гледа стрима. Животът е пари, мъни. Те са 3А5, бе, момче. Що, нещо против Кондио ли си? Брат, ти му нада кери с АП айтем. Окей. Също. А5C. Кола 5. Малковата сметка, джоба ми тежи. Тези жени, жадни за пари, но без тях живот ли е, кажи. Тези жени, жадни за пари, но без тях живот ли е, кажи. Имаш ли парички? От една песен почва на друга. А? От една песен почваш да пееш друга. Същата, бе. Изобретателен си. Леле, само фърча с тази трета вътре. О, значи тук има много хора, тъй че бягам. Сега ще има си купа гардиана вътре. Съм гардиан. Ей, те, бате. Това ще си фарма, бате. Бате. И цели го, ама. Какво се прави? Гледаш ли са само Денис, гледаш ли? Гледам. Аре бе, появи ми се бе тъпо кръгче. One-shotted. Бум! Къде е бе? Абе, аз седа в базата, бе, момче. Е, той не можа обаче. Е, зрел, дабъл! Ето, дабъл. Какво е, човек? 26 от 8. What the fuck? Много злевате, много. Бате, идвам тука. И правя е така. Не можах. Бате. Easy game.